Здравейте, приятели! Днеска правих страхотно видео, което ви изуми. Мисля, че не знам, не съм много сигурен. Като се гледам на телефона, колко съм грозен, не знам. Така. Вчера бяхме с мола с мама. Така. Имаше една игра в мола, и което трябва да станеш просто е такъв да как да го кажем, чакайте сега хора, чакайте да измисля думата. Игра на такава същата игра, която виждате, но аз ви обяснявам за мола за сега. Това просто влезнаха и така да ви кажа здравейте, но ще играем друга игра спокойно и чао от филтъра. Така хора, казах ви здравей. Само с Wi-Fi ли може да работи? Виждаш ли нещо? Малко търпение. Това видео е снимано в 8 януари, но ще е качено в 9 януари, защото 8 януари трябва да си пише домашната, защото не е в училище. Болеше ме колена, ама сега не. Така. Приготвям съм ви една тренировка и един матч. Сега тренировката да видим каква е, защото имаме и спорт. И имаме спонсор в това видео, не знам как е спонсор, но на касата в Джумбо имахме казаха, че ще ни бъдат спонсора, като снимам. И аз се загласих и викам, що не. И сега нямаме спонсор, което може да отидете в Джамбо. Има много плаза. Пловдив. В София. Пазарджик няма. Но живея от Пловдив. Живял съм в Пловдив, де. Но сега съм в Пазарджик. Защото не знам, защото така решиха родителите ми. Сега. Гледате ли сега? Ере бе, Рашфорд. Майко Алвареш. Видиш? Джеймс спасява топката от вратата. Джеймс пак не може да вземе топката. Давай. Ето се. А сега да хендиш. Та-та-та. Ta-ta-ta-ta. Let's take us to the candy shop. Ta-ta-ta-ta. Na-na-na-na. Na-na-na-na-na. Let's take us to the candy shop. Na-na-na. Твоите думи губят цялото време и болева от лъжите ти към мен. Не да ми каза, че ти липсва, защото Бога ти пак ще те преписвам. Забреха там майка. Баба ти падна от баба ти. Дете, майко хранат. Чакай да му видя финишера, да знам, че му забравих финишера. Кобил!
Сега ще се опита. Остана пълна бъркотия. Майко. Наистина не е бъркотия. Подредено е по мой вкус. А къде? Твоите думи губят. Тя няма как да го намери. Трябва да почистиш дома си. Добре, ще ви помогнете ли? Твоите... Майко, спасителя на деня. Спасителя на деня. Ти преписвам. Катя, thank you for the candy shop. No. Hey. Thank you to the candy shop. No. To the candy shop. No. Айде! Ау! Бест, най-добрия. Който е бест. Точен бест. Точен. Уелкър. Давай! Сега Фуден! Я връз! Холанд! Секси бола Холанд. Ей, гриш! Това candy shop. Айде, Кобел! Кобел е най-добрият вратар. Бати, къде е слона? Къде не знам? Така, хора. Какво става? Какво се случва? Гребенът ми, намерих го. Но е малко заглушен. Да видим ако го защо. Леди, не го дърпай. Всичко ще се срути отгоре. Както късно, вече да се не нищо. Остана още. Бигман! Оливи! Бигман! Оле, майко, това беше най-добрият гол. Тук става много тясно. Лейди, потърси нещо да ги задържиш. Ето къде ми е много бърза. Ще повикам. Thank you to the candy shop. No. Майко! Айде, пауършот! Пауършот, направих пауършот! Гледате? Thank you to the candy shop. Айде, Goal for Manchester City. Number 12. айде! Extra time, не, защо ми даде extra time? Моето корнер, yes. Гледате ли са? Кара candy shop. No. Не, това не беше фал. Take you to the candy shop. No. Няма да вкарат тази най-добре на Федър ми стане това да Федър. И...
bak bu oyunu size oynayacağım. Size mi? Defender'a. Never I move up, never gonna win up. Set ve Diego Jota. It's the cycle, vacate the world gate sweep just like a ride. Yo, listen. Yeah, that. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the Set ve tıkla. Tamam. Yeah, that. Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle. I ciao od мене туба прочитала. І да, зараз. І ciao.